Здравейте, приятели! Здравейте! Ходихме с Валя Сенова на разходка на реката. Да, правихме си малко клипчета и сега сме се запътили Илка Спарухова да ходиме на гости, да пиеме кафе. Илке приготви кафето. Ако ни приеме само Илка Георгиева Спарухова, да. Приемаш ли ни, Илке? Ама аз обичам и сладко. Ако обича, можеш ли и сладко да приготви заедно с кафенцето? А? Илка Аспарухова. Ние сме твои почитателки, много те обичкаме, да знаеш. Понеже ти ни умори и сме починали с Валя Сенова, все още сме живи. Ама понеже си много ни симпатична, сме дошли да те вземем и тебе да те заведеме там, горе при Дедо Господ. Приемаш ли ни, Илке, на гости на кафе при теб, да видиш, че сме живи? Да, приемаш ли ни, значи много ще се радваме да се запознаеме на живо. Ако кажеш откъде си, направо отиваме при теб. Да те направим една известна личност. Да, точно така. Какво да правиме? Ние много си те обичкаме, въпреки че ти нас много ни мразиш. Ние все още те обичаме. И направо ни пращаш в гроба. В гроба, да. Да умираме. Знаеш ли, че човек, който го морят няколко пъти, той ще живее дълго. А този, където ти го правиш, то се връща на теб и може би ти ще си следващата, която ще умреш. Не е хубаво така, Илки, да кълнеш хората, защото ще ти се върнат тия неща. Значи, не дай си Боже, паднеш на место, ще се сеща за тия думи, които си казвала за всичките хора, които са починали. Това не е хубаво. Синът ти и дъщеря ти няма да те гледат. Да знаеш. Че ако имаш на место, такива, де все пак. Има. Ние не знаем какво има, син или дъщеря. Има и син, има и дъщеря. Не знам и внуци дали имаш. Не се знае. Илке, ето, живи сме, двете сме. Да. Тук сме. Нека всички, които си мислят, че сме починали, да видят, че ние сме все още живи. Само, че Красимира Спиридонова няма при нас. Тя също е жива. Да. Въпреки, че Илка на един коментар също втори път я умори, което никак не е хубаво за нея. Айде, лек ден от нас. Лек Довиждане, ден. Илке. И от мен.